Напълно разкрита епископската резиденция обявиха днес археолозите професор Николай Овчаров и Стефан Иванов, който е ръководител на разкопките. Знаем, че тук имаме три базилики от различно време разкрити, още от времето на Димитър Овчаров, но край голямата базилика, за която още от тогава е ясно, че е епископска базилика, беше разкрито структурата, в която в момента ние се намираме, а именно епископската резиденция. Един класически домус. Домус, това е всъщност римското аристократично жилище. Имаме такива в запазени, може да видим целия блясък в Помпей, Херкуланум, запазени от лавата, от пепелта. Но тук ние виждаме действително как през 5-6 век, т.е. доста по-късно от Помпей и Херкуланум, римските традиции по нашите земи продължават. Уникално. И в момента тук текат и подготвителни дейности да извършим укрепване на зидовете и аварийна консервация, за да може обекта да стане достъпен за посещение. Само за десетина дни са открити останки от нови 4 сгради и 3 улици. Следващите седмици предстои да влеземе в античния пласт, където очакваме още представителни сгради, тъй като реално ни буквално се намираме в центъра на града, да го наречем, където на най-високото място, на най-защитеното място, където би трябвало да се очакват да излезнат сгради като тази. И буквално от последните два дена хванахме основите на такава, най-вероятно ще бъде някаква голяма обществена сграда. До този момент зидовите са по-дебели дори от на тази, която сме в момента, и сме разкрили почти 10 метра от нея, като преобладават монетите, което потвърждава и стратегическото положение на града през 13-14 век, когато е минал и важния път за столицата Търноград. Продължава да излизат и стъклени предмети. Нашия обект е известен с стъклените находки. Те са от края на 5 и първата половина на 6 век. Над 120 са находките от началото на сезона до момента. Последния период от 13-14 век, пръстени, позлатени апликации, изключително много, да, сребърни обици и изключително много стрели. Мисионес е стратегически обект за развитието на туризма в Търговище, заяви секретаря на общината Христалина Халачева. Идеята от тук насетне е държавата да прехвърли все пак тази собственост на Мисионис към на общината, за да може от тук насетне да се кандидатства по различни проекти, тъй като все пак едно финансиране по проект би било доста добро за развитие и за нови находки, откриване на нови находки. Пък и за подобряване на инфраструктурата, когато вече стане общинска собственост. Общо с 350 000 лева разполага Регионалния исторически музей за разкопки и консервация на Мисионис през тази година. 300 000 са осигурени от държавата, 40 000 от община Търговище и 10 000 лева от спонсори. Дейностите на обекта ще продължат до октомври.